към вас в саботаж на правителството, опит да го свалите. Защо беше тази декларация вчера? Нищо подобно. Първо да кажем, никой не ни дърпа конците. Ние сме независима парламентарна група. ДПС от самото начало влезе в това правителство. Първо, за да може държавата да е стабилна, да има бюджет с фокус членството на България в еврозоната и второ, модела Пеевски да бъде разграден. И ние заявихме от самото начало, че няма да бъдем смокинов лист и всеки път, когато се натъкваме на подобен тип зависимости, които модела Пеевски отразява в българския политически живот, ние няма как да мълчим. Няма европейска държава, няма развита демокрация, в която уж опозицията да подкрепи бюджета и то, забележете, на първо четене. Нещо повече. По тъмни доби те браниха този бюджет. За нас това говори за много силни зависимости или тясни договорки. Но вие изненадани ли сте по някакъв начин, защото те от 2 седмици заявиха, че ще го подкрепят на първо четене този бюджет? И как може да бъде спряна подкрепа? Моля ви се, бюджет на първо четене не се гласува от опозицията. Нека това да е ясно. На следващо място категорично отхвърляме твърденията и спекулациите, които вчера бяха направени от другите три политически партии в управляващото мнозинство. Призоваваме Костадин Ангелов като председателстващ съвета за съвместно управление да извади абсолютно всички протоколи, аудиозаписи от съвета, които сме провеждали и да разберем цялото българско общество. Настоявали сме за позиции, извивали ли сме ръце, искали ли сме нещо повече от това да се разгражда модела Пеевски. Нека стане ясно на цялото българско общество, защото там има много пикантни изказвания, но със сигурност те не са на ДПС, които да настояват от сутрин до вечер за постове и позиции. И вие добре го знаете. Ние имаме нула назначения. Нула. Искали ли сте да се пазят хора обаче от съдебната система? Ако не получите назначение във втория ешелон, ще напуснете ли управлението? Ние подкрепяме управленското мнозинство. Очевидно е, че има скрито мнозинство. Няма какво да напускаме, ако ние не участваме реално в нещо. И за това казахме, че искаме да носим солидарна отговорност. Да се поставят всички неща на маса. Част от мнозинството, как да носите солидарна отговорност? Тогава какво трябва да напускаме, когато ние не сме част от мнозинството? Това е въпросът, който трябва да бъде отговорен. Нека ССУ да се събере, да се поставят всички теми на масата. Ние ще направим наши конструктивни предложения между първо и второ четене на държавния бюджет, защото вярваме, че пътя на България е към еврозоната. Но, нека да го кажем ясно. Ако ние не бъдем потърсени да реализираме политиките, които са заложени в бюджета, няма как да очаквате от нас, Движението за права и свободи, да бъде солидарен участник в това правителство. Ако има влияние, върху това правителство има влияние Делян Пеевски, тогава защо трябва да подкрепяте каквото и да било в това мнозинство? Ако има, както казахте, друго скрито мнозинство, нека то явно да излезе тогава да се управлява. Така или иначе, несъзнателно вие се превръщате в смокинов лист. Отговора на вашия въпрос се съдържа в самия въпрос. Ако има такова влияние и другите три партии не могат да го оборят, то е очевидно, че няма защо да продължаваме да подкрепяме такова. Защо се нарече поведението ви гнусно, цитата е думата, как отговаряте на това и как изобщо сте заедно, при положение, че един партньор нарича поведението на другия гнусно? Нека да видим поведението на господин Борисов. Един ден той е обикновен депутат, на следващия ден казва, че ни е обещал много неща, а пък ние не сме се съгласили и за това поведението ни е гнусно. Не, ние искаме да бъдем принципен, предвидим партньор и все пак не забравяйте, че ДПС има много сериозна коалиционна култура. Много сериозна коалиционна култура и за това искаме всичко да се случва прозрачно пред българското общество. Вчера ви Благодаря ви. точно в обратното, че искате да пазите